Здравей и добре дошъл в канала на Dev Blondie, където можеш да намериш полезни кратки видеа и уроци, които да ти помогнат да навлезеш бързо в света на програмирането. Аз съм Петя и в днешния урок реших да ти разкажа малко повече за една забавна, бих казала, JavaScript библиотека, посредством която можеш да правиш интеракции и анимации, всички тези транзишени, с които сме свикнали да се случват по време на зареждане на страницата, или пък докато скролваме дълбочината на страницата. Сигурна съм, че всички сте ги виждали. GSAP, както споделих, е JavaScript библиотека и нейното използване и имплементиране в проект изобщо не е толкова сложно, колкото може би звучи на пръв поглед или на първо чуване. Ще направим съвсем кратък малък проект, в който ще може да видиш по какъв начин се инсталира и се интегрира в проекта, както и ще направим няколко малки интеракции и анимации по време на зареждане на страницата, които да ти демонстрират силата на тази библиотека. Надявам се видеото да ти е интересно и да ти хареса и ако е така, абонирай се за канала, помагаш ми да го развивам. Да започваме! Интернет доста бързо еволюира от това, което всъщност е пример за първият уебсайт, до ето това, което е пример от уебсайт, който виждате, че впечатлява с доста интерактивни елементи. При скрол имаме някакви по-интересни появявания на заглавия, движения на икони и така нататък. Няма да изпадам в детайли по отношение на история на UX, на web технологии и прочее, но това, което днес ще направим е ще разгледаме една забавна, бих казала, JavaScript библиотека, посредством която може да направим нашият иначе статичен web проект доста по-интересен, с различни появявания и така нататък. Това, което съм направила в момента, имаме един съвсем малък web проект, който тук ще отворя и Visual Studio Code, който се състои от index.html файл. Само да отвори и тук. Style CSS и Styleless. Less в случая е CSS препроцесор, който аз използвам, който пък помага за значително по-бързото писане на стилове, след което пък, само тук да добавя един текст Align Center, след което пък ги компилира директно в .css файл, който браузъра успява да прочете. Нашата работа днес е да вземем този мъничък проект, тази страничка и да я направим малко по-интерактивна, използвайки GSAP. GSAP, както казах, е JavaScript библиотека и повече за нея може да научите на официалния сайт gsap.com, към който ще поставя линк и тук, и в статията в DevBlondie, която ще откриете на devblondie.com. И нека да пристъпим всъщност към първата стъпка, именно как да интегрираме тази библиотека в нашия проект. Директно се насочвам към Docs, където всъщност се намира и секция, която ни показва по какъв начин може да интегрираме библиотеката. За целите на нашето упражнение, за да запазя това видео максимално кратко, но пък интересно, ще го направим през CDN. Кликам върху CDN таба и директно мога да копирам линка, който ми е необходим. Отдолу ще забележите, че има няколко плъгина, така наречени на GSAP, които може да добавите като още код към този линк. Но за тях може би ще направя друго видео, особено за Scroll Trigger, който е така позволява ни да обвързваме интеракции с скрол и скролирайки, както беше в примера, който преди малко ви показах, да се появяват и разкриват някакви интеракции. Но отново, за да запазим видеото простичко, ще използваме най-базовата версия на GSAP. Това, което е необходимо да направим, е да добавим скрипта, който хората от платформата и от библиотеката ни дават, след което да създадем един JavaScript файл в нашия проект, който аз ще кръстя app.js и да го асоциираме с HTML елемента, документа, с който работим. Важно тук да кажа е, че е необходимо нашият JavaScript файл да бъде под този, който инициализира библиотеката, за да може да работи. Ако обърнем последователността на тези два реда, няма да имаме работеща библиотека. Така, добавили сме библиотеката. Това е всичко, между другото, което е необходимо да направим. И може да се върнем към нашия проект и да помислим какво искаме да осъществим тук. Бих искала при зареждане на страницата хедъра да се появява малко по-интересно, т.е. да имаме една анимация на хедъра, която да разкрива неговите елементи. Как ще осъществя това?
Директно в App.js мога да започна с писането на GSAP кода, който ни е необходим. Преди да го направя, ще ви покажа само един екстеншън, който аз използвам, който се нарича GSAP GreenSock Snippets. И това, което той прави, всъщност е дава ни кратки команди, с които да инициализираме GSAP функции, така че да не ги пишем всеки път от началото и малко ни помага да улесним и забързаме процеса по писане на код. Ще добавя и него в описание към това видео и може директно да започнем. Първото нещо, което искам да направя, ще бъде всъщност да анимираме целият хедър, т.е. всичко, което се намира в ето този снипет. Виждаме, че имаме клас header, който го загражда, така че тук на мястото на селектор, както и от снипета ни идва като по подразбиране, ще добавя точка header. Забелязвате, че в GSAP селектираме HTML елементи така, както бихме го направили с CSS и така, както бихме го направили с query selector в съвременния JavaScript. Как да пресъздадем анимацията, която аз съм си представила? Тя е хедъра да ни идва отгоре, все едно да пада от горния ръб на страницата. Ами много е просто с пропъртито Y, което в CSS би се превело като Translate Y. Искам да кажа, че хедъра искам да идва от 100% неговата височина. Когато запазиш, ще видим какво имам предвид. Повтарям още веднъж, просто се появява отгоре, с едно е slide down в този случай. Следващото нещо, което обаче искам да направя, е да направя неговото появяване малко по-интересно. GSAP ни дава още нещо доста интересно. Всъщност те са много неща, но отново казвам, тук залагаме на базовите функционалности. Ще отида до tab easing в документацията, където може да видим, че хората от GSAP са ни дали на готово няколко ефекта по появяване на елементи. Имаме Power 1, 2, 3, 4, имаме Elastic и може всъщност да видим по какъв начин ще се появи елемента и в каква времева линия. В случая аз искам да използвам Bounce и за да го изпълня, ще се върна тук и ще кажа с едно S, is. Искаме да ни бъде bounce. Нека да запазим. Така. И почти не го виждаме, тъй като се случва много бързо интеракцията. За да коригирам всъщност това, ще добавя duration или времетраене на самата интеракция, който да ни бъде 1 секунда. Ето сега вече виждаме това баунсване и замръзване на екрана. С това целият хедър е като подложка е анимиран. Само че виждаме, че някак си продължава да не изглежда супер добре. Защо е това? Защото елементите, логото и навигацията, която тук съм създала, се появяват в едно и заедно с подложката. Бих искала да направя така, че подложката да се появява първа, белия фон, след което да се появяват тези елементи. Тук отново ще използвам GSAP From. Хайде ще си използвам снипета GFrom. Така. И за целта ще селектирам лого, което всъщност е един div, който държи този елемент. Като за него какво бих искала да направя? Първо да го появявам от opacity. В CSS стои за бледост, т.е. opacity 0. Какво се има предвид? Че изобщо няма да се вижда елемента. От opacity 0 и Y, т.е. да ни се появява от 20 пиксела отдолу. Сега ще го видите и по какъв начин ще изглежда. Запазвам, презареждам с Ctrl-S, понеже съм отворила с Live Server и вие почти не виждате самата интеракция, тъй като тя се случва заедно с появяването на подложката. За да разрешим този проблем, за да разрешим този проблем, следното нещо ще направим, а именно, само една секунда, всъщност да. Така. За да разрешим следващия проблем, това, което трябва да направим, е да добавим един дилей. Дилей, който в случая искаме да бъде 1 секунда. Или какво ще рече 1 секунда, тъй като горе на самата подложка сме указали, че продължителността на изпълнение на анимацията ще бъде 1 секунда. А тук забавяме 1 секунда преди да осъществим тази пък интеракция, която показва логото. И когато запазя отново, ще видите, че първо се появява подложката и когато приключи тази интеракция, тогава започва да се появява логото.
Същото нещо бих искала да направим и за навигационното меню, затова отново с GFROM ще избера, само да видим какъв клас бях добавила за всеки един от елементите, header link. Целият този код, между другото, ще го добавя в GitHub, за да може да го разгледате. Header link, това, по този начин се вземаме и трите линка и това, което искаме да случим за тях, отново от opacity 0, да се забавят и те с, хайде ще кажем тук, секунда цяло и две, тъй като искаме първо подложката, после логото и малко след това да започнат да ни се появят линковете. Запазваме и виждаме, че работи това, което сме си наумили. Като тук ще се възползвам от още една готова блогинка, която GSAP ни дава, именно Stagger, което какво ще направи, обяснявам. Ще вземе всеки един от класовете header link и един по един ще изпълни анимацията за всеки един от тях с през половин секунда. По този начин имаме това стъпково появяване на линковете. С това може да кажем, че хедъра като интеракции е завършен. Следващото нещо, което искам да анимираме е нашето голямо заглавие To The Moon и за целта отново с GFROM ще си го селектирам, Title Class има то и какво искам да му направя пък на него. Отново от Opacity 0 по този начин. Искам да го появявам от най-ляво на екрана до центъра, където се намира в момента. Това в случая ще избера Higgs, по Higgs да се появява от минус 300 пиксела, т.е. минус 300 пиксела от ляво. Ето по този начин виждате как хоп се появява така и се центрира. Дори тук също бих използвала bounce ефекта и ще кажа is bounce по този начин. Така, супер! Но не знам дали ви прави впечатление едно нещо и то е, че тази анимация на заглавието се появява и приключва дори много преди въобще хедъра изобщо да е изпълнил всичките анимации. Презареждам още веднъж за да видите. Какво може да направим тук? Отново ще сложа един duration, който да бъде една секунда и ще кажа, отново ще използвам delay и ще кажа, че искам тази анимация на заглавието да се бави с 2 секунди. Така че да се убедя, че първо съм приключвал с появяването на хедъра и едва след това показвам анимацията на заглавието по този начин. Което го прави доста по-консистентно и приятно. Тук може да се намали дори на 1,8, нали, въпрос на тайминг и на това какво целите като крайен резултат. Дори на 1,6 мисля, че ще му стои добре. Супер! И последното нещо, което искам да направя е в HTML си имам едно изображение под заглавието, ето тук, може да го видите с клас Astronaut, което пък в CSS съм подала няколко пропъртита, именно ширината му е 0 пиксела, позиционирано е абсолютно и е невидимо с opacity 0. Това, което искам да направя за него е да го показвам под заглавието и леко да го завъртя. Как ще го осъществя? Тук ще използвам малко по-различна стратегия с GSAP2. Както казах, с ту анимираме до какви CSS стойности искаме да стигне даден елемент, при условие, че вече сме задали първоначалните му стойности, ето тук. С from-to пък избягваме и тази стъпка и можем да си окажем първо тези стойности, после да окажем стойностите, които искаме да придобие, след като анимацията вече е приключила. Ще използвам тук, тъй като вече имам добавени първоначални стойности. И това, което ще направя е, селектирам си елемента, астронавта и казвам, окей, искам от opacity 0, тъй като вече го имам зададено в CSS-а, да стига до opacity 1. Искам от ширина 0, както в CSS-а ми е подадено, да стига до 350 пиксела. Искам да се върти, завърти rotate, което в CSS би било transform rotate и така нататък, но GSAP върши това вместо нас. И за това казваме само rotate на 30 градуса. Нека да запазя, за да видя дали се получава. Супер! Виждаме, че картинката, изображението, т.е. се появява. Отново имаме същия проблем, че се появява първо твърде бързо, като време трае. Това ще сложи duration 1 и ще я забавя с 2 секунди, така че, понеже заглавието ни е с 1,6, мисля беше, да,
то картинката да идва малко след това да се появява. Хайде, дори 1,8, мисля, че също ще изглежда добре. По този начин. Супер! Така, вече имаме завършен нашият код и интеракциите по страницата, които искахме да добавим. Появяваме хедъра, логото, линковете един по един, заглавието и изображението. Само че ще върна отново source кода. Най-вероятно виждате и забелязвате един проблем и той е, че кода изглежда малко не толкова подреден. Плюс това тук извършваме едни калкулации за времетраене, пък кое след кое да се покаже и така нататък, което е доста объркващо. За щастие, GSAP ми дава така наречения таймлайн. Какво представлява таймлайна, съм описала по-подробно в статията, която върви с това видео, ето тук. Но ви казвам и набързо в момента. Таймлайна е просто един контейнер, който ще държи всички тези туинове, всички тези анимации за всеки един от елементите в един контейнер ще бъдат и ще следват последователност на база, коя се е изпълнила. Ще видите какво имам предвид. Като начало ще си инициализирам една променлива, която ще кръся таймлайн и ще кажа gsap.timeline. По този начин запазвам. И няколко неща предстои да извършим тук, за да сработи това, което ви казах в таймлайн. Първо ще добавя така наречените defaults или пропъртита по подразбиране, които искам да използвам. В моя случай, тъй като всички анимации ги правя за една секунда, това ще бъде duration. И ще кажа, че duration-а за този таймлайн по подразбиране ще бъде една секунда. Следващото нещо, което искам да направя е всъщност да хвана таймлайн по този начин и тук да си пренеса абсолютно всички туинове, които или анимации, които вече съм създала за елементите. Как ще го направя? Ето така таймлайн за хедъра. Премествам си таймлайна. Виждате по какъв начин дори ги добавям. Премествам си таймлайна за логото. Хващам си и таймлайна, който се грижи за всички хедър елементи. Вземам си и този, който е за тайтъла. Така и на последно място вземаме таймлайна, който ни, туина, който ни отговаря за изображението на астронавта. Тук съм пропуснала само една точка. Така. Запазвам. Сега, тук горе ще хвана и ще коментирам целият код, тъй като нямам нужда от него. Запазвам и виждаме, че започва нещо да се случва, но не съвсем случва се изключително бавно и не по начина, по който ние го искаме. Работят анимациите, но не работят по начина, по който ни се ще. Откъде идва това? Ами трябва да направим малко почистване на кода, който бяхме създали така, по начин, по който всеки туин не работи само за себе си, а именно. Вече сме добавили дефолтно времетраене за всяка от анимациите в този таймлайн, така че без проблем може да минем и навсякъде да се отървем от duration-а, който сме добавили. Следващото нещо, което ще направим е да минем и навсякъде да се отървем от този ръчно изписан дилей, който сме си добавили за всеки един от туиновете. Запазвам сега и може да видим, че вече, само така ще презърдя още веднъж, за да може да се види дори по-добре. Повтарям. Така, виждаме хедъра, логото, един по един линковете, влиза заглавието, влиза и картинката. Какво се случва и защо работи при условие, че нямаме дилей? Ами, когато използваме таймлайн, всъщност лого анимацията ще изчака хедър анимацията да приключи. После пък хедър линк анимацията ще изчака логото да приключи. Тайтъл ще изчака хедър линк и астронавт ще изчака тайтъл. Тоест, таймлайна на GSAP се грижи за това да следи последователността и да изчаква едната анимация да приключи, за да може да започне другата. По този начин имаме доста по-лесен за редактиране код, доста по-четим дори с прост поглед да го погледнем и доста по-лесен за редактиране. С това днешното кратко видео приключва и се надявам дори толкова маничко да съм успяла да ви запаля по веб-анимирането. Както виждате, това е само върха на айсберга и с GSAP, а и не само. GSAP е действително много мощна библиотека, която може да използвате. Могат да се случват и да се създават доста комплексни интеракции, които да направят сайта наистина много по-отличаващ се от останалите и да демонстрират вашите умения на фронтенд разработчик.
Ако ви е било интересно видеото, харесайте го, споделете го и се абонирайте за този канал. До скоро!